Hai, ți-a dat acolo, tot după mine am acest. Am avut fac nu cu. Hai, mărâne, ne puțin aia ripper. E seamă că mă pomoc niște aia. Edgar, dobre? O, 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 o. Mame! Triple kill. Ave, чего мы со чекни ве? Чего мы со чекни ве? Я лгу, экспедером напред. А так, экспедером кучу. Мы со ялетно, как башка. Ай, очень бот. Айде. А, че? Очень один бот. Hai, bai, mărâne, prime. Mene! Dovrși? Imaș vreme. Imaș vreme, dovrși go. Ne! Davai nazad, ți-am, davai nazad. Neacu go! Bai, mărâne, pomoș. Putei, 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 putei. Pana, pana, pana. Bravo! Zau, tako, zau, tari mi pustă gără. Bavi, ta gaz. Bah, te. А тук трябва на пълна газ да влезеш вътре, да знаеш. Я не ти, скъсявай по чипа тя. Браво е, човек. Взе го, взе го, спърм. Това е твоя рода. Го на рибата. Панах рибата. Това е твоя рода. Я не ухам. Ма то да не... Аз умрех. Не, не, аз съм мъртъв. Влизай. Браво е. Че бачи съм. Бати вагон. Давай, давай. О-о-о! Еее. Аре, момчета, пускайте го и много изкарате. Трима се мутава, не мога да изкарате. Ама, бави. Газва, газва. Да, бе. Браво, поне за един я. Направо на газ, човек, тука изложни дей са бави, той няма да стим той инто. Направо на газ. Ей, това! Ще направиш кеком. Не, тук я не... Бой, човек, я не тук ще... Не ми кажеш, ще ги вземеш всички, човек. Де ми да? Я ще... Трябва да получиш някакъв джимънт. Иди, иди. Парай с него! Не, играй си, играй си. Не искам бито да го депресирам, обаче я не ще взем. Кога правим, брат? Има време, знаеш. Те хората играят, аз не мога. Натискай, натискай. Натискай, давай, давай. Пълна газ пак. Пълна газ. Не можа да мръдни плата. Пре, Яни, много як урон, човек, джи джи. То няма сме значи име. Мани, не видях тук. Ой, я сме, мам, не гледах назад. Абе, бил ли така нещо? Не! В една и същата дупка ли ще паднем, бе? Джи, ти човек, паднем като бе. В тази дупка ли паднахте всичките? Ай, стига. Отивай, отивай, отивай. Направо се врязвай. Кони! Браво,